падаме от мапа. What? Тая кола е толкова бърза, че самия мап не може да зареди. О, дрифтерионе, дрифтерионе. Толкова мелко не, аз просто не знае как. Въобще все още имаме гуми. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес съм тук с този невероятен Dodge Challenger SRT8. Една кола, която доста от вас исках да направим, и то от бая време. И днес дойде време да се захванем именно с нея. И между другото, едно птиченце ми каза, че това е възможно най-мощната кола в Need for Speed. Ще видим колко мощна е тя всъщност. Но, преди това, нека разгледаме какви визуални подобрения имаме под тази гигантска лодка. В смисъл, погледнете колко огромно е това нещо. Holy moly, това е най-грамадната кола в играта. Това нещо е гигантско просто. И, нека видим какво имаме тук. Сериозно, отново нямаме боди китове. Какво подявате? Need for Speed. В смисъл, това е втора последователна кола, за която нямаме абсолютно никакви боди китове. Каква става тук? Това е просто чиста скамазня. И, това значи, че ще се прехвърлим директно на капаците, за да видим какво имаме ето тук. Та, това е нашия фабричен капак, който изглежда добре, изглежда много добре. И тук имаме нещо, което изглежда малко странно, този hood scoop, който е гигантски просто. Имаме drag style капак, който не изглежда зле. Имаме това нещо, което е отново поредния hood scoop, гигантски hood scoop, и това. Между другото, тази част съм я виждал на доста американски мускули и не знам, просто ми харесва. Ако не оставя фабричния капак, най-вероятно ще сложа това. Но в момента се колебая, така че нека оставим фабричния капак. Той изглежда достатъчно добре. Прави самата предница да изглежда адски агресивна. Та, нека преминем към фаровете и да видим какво имаме ето тук. Това са нашите фабрични фарове, имаме задраскани фарове. И оу, това между другото изглежда много яко. Intake light, да, също като при Challenger Hellcat, който е възможно най-мощния вариант на този Challenger с над 700 конски сили. Има ето това нещо, само че там мисля, че на десния фар има такъв intake light, което вкара още повече въздух за този гигантски суперчарджер, който има над двигателя. Но сега, нека преминем към следващата част, която са именно сплитерите. Нека видим какви сплитери имаме ето тук. Та, имаме този кармонов сплитер, част от Liberty Log Body Kit-а, което между другото не знам защо нямаме. Какво подявате, имаме Liberty Log части, но нямаме готов Liberty Log Kit? Странно. Та, имаме това нещо с карбоновия сплитър, плюс още един допълнителен сплитър, още по-стар сплитър, който да реже крайници, и сплитър с малки поддържащи работи, и всичките ни нормални сплитери. Всъщност, това е нещо различно, това е нещо къстъм, това е нещо специфично за този Challenger. Този карбонов издължен сплитър, като при старите американски мускули, честно казвам, това ми харесва. Нека го сложим и да му дадем шанс, да видим как ще изглежда именно това. И следващото нещо, което ще разгледаме, са канардите. Да, имаме канарди, имаме тези хоризонтални канарди, които нямам идея какво правят всъщност. Защо имаме хоризонтални канарди? По принцип, те трябва да са подъгъл, за да добавят възможно най-много въздушен натиск на самата предница. Но явно не работят така. Та, да видим какви калници имаме между другото. Та, понеже нямаме боли китове, тук очаквам да имаме широки калници. Надяваме се това наистина да е така. Та, о да, определено. Имаме Liberty Lock калници, които са широки, просто половин километър. Имаме нещо друго, Street Style Fenders, които честно казвам не изглеждат зле. И това са ни двата избора. Та в момента се чудя дали да направим Liberty Log Body Kit с тези широки каланици, или да използваме тези Street Style Wide Fendery. Знаете ли какво? Нека заложим на Liberty Log-а. Нека ви нека ще изглежда това. Та сега, не видим какви огледала имаме за този Dodge Challenger. Та имаме огледала на хелниците, които изглеждат доста странно. Имаме тези спортни огледала и не, тук просто оставяме с фабричните огледала. Те изглеждат много добре и няма нужда да ги променяме.
Нека не бъдем райсари. Сега да видим какви прагове имаме за този чаленджер. Имаме карбонови прагове и общото са само това. Сериозно, само един избор. Добре, нека сложим този карбонов удължител. И да видим какво може да направим е тук на задницата на тази кола. Да, имаме отново Liberty Walk част. Окей, имаме Liberty Walk, заден калник, имаме този калник и естествено слагаме Liberty Walk-а. Въпреки, че между другото ме е интересно как ще изглежда комбинация. Между ето този малко по-отрязания калник и напълно покрития заден калник. Смятам, че това ще изглежда интересно и знаете ли какво? Нека го пробваме. Нека се огледаме около самата кола. И това някак си изглежда малко по-така, малко по-сурово, по-незавършено и честно казано ми харесва. Та между другото, докато сме тук, нека оправим стенса и после ще решим дали оставяме тази част отпред и ще правим различни скамъзи отпред и отзад. Също така да снижим колата. Естествено, най-вероятно ще я доснежим по-късно с нашия глич и в момента. Не знам, просто този калник и Liberty Walk калника и този отрязния калник и двата калника изглежда добре. Оставяме Liberty Walk за сега. Не е сигурно дали ще го задържим, а сега го оставяме, за да разгледаме всички останали подобрения по тази кола. Имаме дифузиори, нямаме задни брони, нямаме стопове. Добре, нека започнем от дифузиорите. Да видим какво имаме ето тук. Добре, нашите нормални класически дифузиори, които честно казвам не изглеждат зле и най-вероятно ще оставя един от тях. Вероятно ще бъде ето този. Да, това изглежда добре. И да видим какви ауспуси имаме ето тук. Фабричните ни ауспуси, а именно тези правоъгълни на крайници не изглеждат никак зле. Но нека видим какво друго имаме. Това честно казвам не изглежда зле. Най-после някакъв малко по-различен науспух, част от Liberty Walk-ите изглежда. И честно казвам, това нещо не изглежда никак зле с тези 4 тръби. Имаме Басузука стайл ауспухи, които изглеждат странно, но не чак толкова зле на тази кола. Просто нямаше какво друго да изберем, това е възможно най-добре изглеждата част. Да, сложихме с тези 4 тръби, част от Liberty Walk-ите. И сега, нека видим какви спойлери имаме ето тук. Очаквах между другото да има трънк лидове за тази кола, но имаме спойлери. Честно казано, този фабричния лид, който виждаме в момента, изглежда достатъчно добре и не съм сигурен дали искам да го променям. Не съм сигурен дали искам гигантска пейка на багажника, но хей, нека видим все пак какво имаме ето тук. Имаме драгстайл уинг. Това между другото изглежда яко, ако правим драг билд, това може да е добра част за него. Между другото, ако искате драг билд, може да напишете един коментар долу, за да направим драг кола от този чаленджер. Но този тренклит изглежда доста добре. Имаме това нещо, което е Street Style Wing. Изглежда малко странно. И естествено имаме и по-грамадните лидове, като например ето това, част от Liberty Walk Body Kit-а. И гигантски пейки, майко ми, имам чувство, че колкото по-голяма е колата, толкова по-голяма е пейката. Да, просто те пейките и колите вървят ръка за ръка, но съм сигурен, че и на вас не ви хареса това нещо. Просто на тази кола не отиват големи спойлери. С това смятам да оставя фабричния лид към момента. Изглежда достатъчно добре, изглежда прекрасно. И мисля, че с това покрихме всички подобрения под тази кола. Дано е така, дано не да пропускаме нещо. И сега дойде време да изберем скамазни джанти за това нещо. Та нека видим какви джанти отиват на тази кола. Честно казвам, нямам идея какво ще отива. Предполагам някакви джанти с по-малко сполкове, някакви по-скоро стенс джанти, тъй като това така иначе е гигантски кораб, защо пък да не сложим някакви красиви тежки джанти, като например ето тези ворштанери. Всъщност не, моите сполка не мисля, че отива на тази кола, за това не трябва нещо една идея по-изчистено, нещо по-мускулесто. Нека видим какво имаме. Сещам се за нещо, което очаквам да излезе всеки момент. Примерно, ето тези восени. Петсполковите восени. Това може и да изглежда добре. Имаме и ето тези малко по-разчупени петсполковици. Имаме и останалите. Нека разгледаме останалите джанти, да видим какво може да изберем от тук.
Ако сложим RTR джанти, не мисля, че те ще подхождат много на тази кола. Не знам. Може и да я подхождат. Нека ви всъщност как ще изглежда нещо подобно. Просто е така, да имаме точка за сравнение. И... Ноп. Това нещо изобщо не отива на тази кола. Да, тук ще сложим едни джанти с дълбока чиния. Но кои да са те? Кои да сте? Кои са джантите с дълбока чиния, които ще отидат на тази кола? 2000 years later. Дами и господа, вече измислих дизайн на тази кола и смятам, че изглежда фантастично с бяло, черно и лайм зелено. Смятам, че колата изглежда невероятно, само че не съм сигурен за точният цвят на джантите. Не съм сигурен дали това е хромисто зелено отива точно на тази кола. Но все пак не изглежда чак толкова зле. Колата изглежда добре според мен. Та нещата, които промених, са сплитера, задните каланици и номера. Да, тук вече имаме XXXXXBHP. Мисля, че дойде време за перформанс апгрейдите на тази кола. И за целта ще дойдем тук, ще вземем този турбочарджер, ще изкамазим ето този турбочарджер, штоинк, дистайл турбото. И сега е време да се захвалим с перформанс подобренията и да видим каква мощност ще изкараме от това нещо. Та, започваме с мощност от 470 конски сили от този 6,3 литров хеми двигател, максимална скорост от 283 км в час. Четвърт милята става за 12,73 секунди при скорост от 181 км в час и ускорение от 0 до 100 за 4,23 секунди. Ха, нека видим как ще се променят тези статистики с малко апгрейди. Да направим the full M падата с апгрейд, the full enchiladas. Да сложим всичко на макс и да видим какво ще стане. Та, между другото, нека сложим турбото още от сега. Кое турбо взех? Дистал турбо чарджер, ето го. 911 конски сили, още от сега. Представете си. О, бой, вече минахме границата от 1000 с това ECU и блока. Най-вероятно, майко ми, 1246 конски сили. Да, това вече е най-мощната кола, която сме правили. Та, имаме още неща. 1300 коня, майко ми. Главите 1400. О, бой! 1521 конски сили. Какво подявалите? Имаме още. Ле-ле-ле-ле. 1600 коня почти. Уау! Ускорението от 0 до 100 става за 2,4 секунди. И чакайте, все още сме апгрейднали трансмисията. 2,06 секунди. Четвърт мила става за 9 секунди, което честно казано е малко бавно за клас 1600 коня. Смисъл, това е топ фюел драгстър вече. Holy shit. И естествено, нека сложим нитро, ще сложим таймер фюел нитро, тъй като това искам да е по-скоро драг кола, за да може да имаме, да. Едва ли ще е дрифтерионе. Въпреки че с толкова много мощност съм сигурен, че е добра дрифт кола, но все пак е лодка, така че нека не правим глупави неща. Да променим окачването, да сложим хубав диференциал. Също така гуми. Нека изберем гуми. Нека сложим тези грипавите гуми. Спирачки естествено. Трябва да спрем този кораб с 1600 коня по някакъв начин. Също така да сложим своя барове и това е макс апгрейда. Това просто изглежда красиво. Holy moly! Да, чудовищна кола просто. Между другото, интересно ми е каква мощност ще развием с останалите турбочарджери, които не изпробвахме. Нека видим, има ли някой по-добър турбочарджер? Не. Всъщност, ето този частично, дава ни хубаво ускорение. Ох, вау, суперчарджер е това. Така де, с най-хубавия турбочарджер сме, което е супер. И сега, дойде време да настроим това чудовище и ще излезам да го чуем как звучи, да го покараме, защото просто нямам търпение да видя какво са 1600 коня. Та, нека започнем от налягането на предните гуми. Смятам да увелича налягането на предните гуми, да намаля налягането на задните, също така да променим стиринг респонса и стиринг рейнджа, тъй като това е доста бърза кола, ще ни трябва малко повече от това, за да може да завием. Drift Stability Assist го оставям, просто не искам да изхвърча от пътя. Launch Control-а естествено, ще го сложим. Диференциала ще го сложим най-не по-към заключен някъде ето тук. Но нека не бъдем глупави, защото могат да станат много големи фалове. И между другото, някак да нагласим Downforce-а, което е малко лошо. С толкова много мощност,
Това може и да е проблем, но ще видим. Breaks Trend ще го сложим най-де повече. Break Bias ще го оставим по средата точно. Не искам да пипаме неща там. Защото ако дръгнем да спираме рязко, може да прелетим през мапа. С толкова много мощност, която и много толкова голямо тегло, което трябва да спрем. Ръчната спирачка. Добре, нека сложим една идея по-на weak. Примерно е така. Пружините ще ги направим една идея по-твърди. Слой баровете също. Нитрото ще го сложим. Къде да сложим нитрото? Нека го сложим на сила. Ето тук. Ето така. И с това, дами и господа, мисля, че нашите настройки са готови. Та сега, нека излезем навън и да чуем, да покараме това чудовище. Не, просто нещата няма да станат така. Добавих онова тънкото спойлерче, което видяхме преди малко. И зададох малко даунфорс. Да, нали, защото това нещо, което е сигурно три пъти по-малко от фабричния лип, ще ни даде някакъв даунфорс. Все пак го сложих, за да може да си оправим настройките. Също така промених и още някакво неща. Не съм сигурен с диференциала. Мисля, че трябва да е една идея по-към отключена, защото премалко карах колата и нещата са много по-страшни, отколкото всъщност изглеждат. Та, оправих някои от настройките и сега е време да излезем отново навън. И между другото, ако се чувствите защо съм на автоматични скорости, това нещо си дига оборотите толкова резко, просто нямам думи. След малко ще видите сами. Но сега, нека излезем навън, нека запаметим преди това тези настройки, да излезем навън, да чуем как звучи това чудовище и да го покараме. Окей, дами и господа, в момента се набираме отвън и нека чуем как звучи този Dodge Challenger. С близо 1600 конски сили, достатъчно въртящ момент, колкото да обърне въртенето на земята. Да, това нещо изобщо не звучи като Вилсън. Това звучи като нещо, което е излязло от ада. Holy moly! Та това наистина е Hellcat. Даже това е повече от Hellcat. Понеже сега Dodge ще изкарат Dodge Challenger Demon. Преди имаме Hellcat, сега не знам. Това трябва да е Dodge Satan. Holy shit! Това нещо е безбожно бързо. С достатъчно въртящ момент, колкото да промени посоката на въртене на земята, нека ви как ускорява това нещо. Да сега, ударихме ръчна спирачка, нека дигнем обороти, да вкараме малко нитро и да пуснем ръчната спирачка и holy shit, това нещо се катапултира просто. Ле, това е толкова бързо. Да, ние буквално отсякохме това дърво, заедно с всичко, което е в радиус от километър. Ле. Това е наистина бърза кола. Това са 1600 конски сили, но между другото, не знам какво става тук, но имам чувство, че онова BMW N3 E92, което направихме, е сякаш по-бързо, не знам какво става тук. Може би не съм свикнал, не знам. Но това нещо се усеща изключително бързо, но сякаш не чак толкова бързо. Тази кола е толкова бърза, че мапа не може да смогне да зарежда. Holy moly! Добре, нека се опитаме да направим повторен ланч, смисъл. Red wine, nitro и пускаме ръчната спирачка. Holy moly! Вече намирам в друго измерение. Смисъл, тази кола е толкова бърза, просто това е. Аз съм сигурен, че една такава бензиностанция няма да ни стигне за 100 км. Нямаш как просто да не пусна това състезание, а именно Speed Tunnel. За да видим колко бързо е всъщност това чудовище. Това очаквам да постави време някъде около 27 секунди. Просто погледайте колко бързо си кача оборотите. Това е нереално. Това е просто наистина нереално. Вижте. Спирам S тук на 1000 оборота, натискам веднъж и просто за нула време удряме прекъсвач. Окей, това беше сравнително добър ланч. Holy moly, това е просто невероятно бързо. И нека видим
колко бързо всъщност ще финишираме. Само 6 скорости, да. 360 км в час. 29 секунди. Добре, това е доста бавно между другото. 29 секунди. А направих добър ланч. Също така, what? Сериозно? 29 секунди с кола с 1600 конски сили. Просто не знаех какво случва в тази игра. Добре, нека повторим това нещо отново, защото може и в мен да е била грешката. Нека какво ще направим сега. Много интересно. Явно тази кола не е от най-бързите, въпреки че с 1600 коня. Не знам какво случва тук. Между другото, нещо друго, което искам от Need for Speed 2017. Нещо, което искам от Need for Speed 2017 е да може да си правим Gear Aspect Ratio, защото вижте колко къса е пета за сравнение с 6-та. Просто няма как да си достигне максималната скорост на с подобни скорости. Та този път ще направя подобен ланч някъде по средата между 4500 оборота, ще се мъча, въпреки че ще е доста трудно. Окей. Направихме правилен ланч и това нещо просто... просто е толкова бързо самата линия с тези всичките коне. Но пък по-нататък умира, смисъл това е пета скорост и вече удряме прекъсвачи и... Ау, фак, ударихме се в стената, да. Тук просто няма шанс. Нямаме шанс. Демет. Шеста скорост е нереално дълга просто. И все пак, не знам, 3 секунди, вау. Това е много зле. Това е много зле за тази кола. Но между другото, нещо друго, което искам да изпробвам е максималната скорост на това чудовище. За целта обаче, за целта искам да се кача ето тук горе. Да сменим посоката. Вау! Не очаках хръщата да захапя толкова бързо и да се завъртим толкова рязко. Но мисля, че ако продължим ето тук насам, нека си отворим мапа. Да, това тук е най-дългата права в играта. Малко след ето този завой. И смятам точно там да изпробвам максималната скорост на това нещо, което очаквам да е някъде между 380 км в час и 390 км в час. Тъй като това нещо, което показа в менюто, не винаги е вярно. А и когато имаме дълъг прав участък и много нитро, предполагам, може да вдигнем доста висока скорост с тези всичките коне. И добре, това е завоят, въпросният завой. И в момента в тунела трябва да си използваме всичкото нитро. И вече сме на 386 км в час, достигнахме ги. Сега побера надолу, ми е интересно каква скорост ще развием. Добре, нека дадем останалата енчелада 390 км в час. И падаме от мапа. What? Тая кола е толкова бърза, че самия мап не може да зареди. Да! Just Challenger с един газалион конски сили things. Да, това е случай, когато имате Challenger с един газалион конски сили и го по-голяма максимална скорост. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. 16. Ако ви е харесал, знаете какво да направите. Преплеснете лайк бутона, също така не забравяйте да се абонирате и също така да цъкнете една камбанка там до subscribe бутона. Ако я цъкнете, ще получавате всичките ми нови видеа веднага, когато те излязат. По този начин ми помагате изключително много и с вас ще се видим следващия път. Чао!